Денят отблизо остава да видите с какво ще ни изуми Евгений Онегин. Новият грандиозен спектакъл на Софийската опера и балет. Останете с нас, вижте истинските неща отблизо. Ех, искам и аз да видя Евгений Онегин, да се запозная с него. Само съм чел, слушал съм. Аз мисля да си мълча, между другото, не, сега. Добър ден и от мене, останете с нас, за да видите истинските неща отблизо. Защо друга може да видите само истина? А ние сега продължаваме с любов, предателство, смърт. Остават броени дни до премиерата на изпепеляващата руска класика Евгений Онегин на сцената на Софийската опера и балет. При нас сега, след малко, ще влязат двама от солистите. Даниел Острецов в ролята на младият поет Ленски и Екатерина Куприевска, романтичната Татьяна. Сега точно след броени дни ще оживее Евгений Онегин на сцената на Софийската опера и балет. Заповядайте. Надявам се, Екатерина, да не се притеснява толкова много, колкото беше преди предаването. Здравей! Добре ли си? Да. Много ми е интересно. Как е? Не, вече не е притеснена Мария, защото говорих и преди да влезе. Не, така че не, не е притеснена вече. Е, това ми беше страшно интересно. Вие играете пред толкова много хора, които виждате. Ние тук от камерите не можем да видим хората, които ни гледат. Няма как да срещнем, да се срещнем с тях очи в очи. И ти си притеснена. Ами, малко. Притеснена си по-скоро за български. От колко време си в България? Ами, 3 години съм тук. Много добре говориш. Мария, извинявай, точно тогава ми каза, че притесня, че не говори много добре български. И аз си успокоих, че и аз не говоря толкова добре български. Събраха се. Едва усмивка. Кажете ни сега, кога точно ще е премиерата на Евгений Онегин? Ами, премиерата ще е на 25 януари от 19 часа. Това наистина е след броението. Да. Точно, да. В момента сме в разгара на репетициите. Има ли билети? Ами, не съм запознат, но доколкото разбрах, има голям интерес и... Може би, но да се надяваме, за сметка, че това ще са свободни места. Шест и публиката, според мен, ще има шанс. Колко време не се е играл Евгений Онегин на българска сцена? Ами, аз мисля, че поне 20-тина години не се е играл. Да, може би и повече. Аз мисля, че повече. Да. А колко хора е екипът? Колко хора е екипът? Ами ако сметнем хора, солистите, оркестърен, около над 100 човека. Какво ще е интересно на тази? Най-интересното? Ами аз сметам, че интересното, че е класическа постановка, която е поставена по малко по-интересен начин от режисьора Карамитро. Интересното в случая е, че текат, примерно, първа картина и между първа и втора картина има пауза, в която по принцип нормално пада завесата, прави се смяна, а при него неговата идея е малко по-интересна. Всичко се движи на сцената, изнася се декор, внасят се... В смисъл, няма падане на завеса. Няма нещо, което да се прикрива, че действие, да се вижда, така ли? Да. А в Румъния аз разбрах, че е поставено с този голям успех. Да, това всъщност е една копродукция с Букурешка опера и всъщност техният декор, цялата тяхна постановка идва в Софийска опера. Правим си спектаклите, после се, се вземат декорите и така. А я, Екатерина, да ни каже, преди представление притеснява ли се? Да, много. Има ли треска някаква, да, която да, аз да не ти дава да излезеш на сцена? Страх. Наистина? Да, нормално е. Нормално е. И какво правиш в такъв момент? Стискаш да нищо, ги излизаш? Нищо не правя, просто излизам и мисля за това, което правя, за музиката. Просто излизам и бягам от... Не, не. Просто трябва да мислиш точно за това, което правиш в момента. Не за страха си, а за музиката. Катерина, е. Аз един въпрос да ни да задам. Аз разбрах, че когато пееш, трябва да отвориш прозорците, защото чупи прозорците един ден, вярно ли? А само като изслушам смеха, мога не, да си представя. А вие знамата от колко време се познавате? Ами ние се запознахме с сега на репетициите. Да, така ли? Изглеждате като приятели, да, от много дълго време. Ние сме по цял ден заедно, ние репетираме вече доста време. И... По-колко репетирате? И ми от сутрин, като отираме в 9:30 в операта, до 8:30-9 вечерта.
В смисъл с паузи, обедни почивки и така, но общо заето нон-стоп. Ако ни първо, искам да кажа, че ние първо работихме с асистент режисьорка от Букурещ опера, която дойде, подготвени от всякъде, след това дойде режисьора. И той вече почна да сложи малко подправки, сол, пипер, така към... Всичко се нагласи. Абсолютно всичко се нагласи, да. Самите роли допаднаха ли ви така на Татяна? Не разбира се, защото тази роля е за мен. Е, как няма да особено за Роскиня. Да. Не, и Гласова във всички отношения. Нямаш ли? Да, как се чувстваш в... Ами на мен това ми е било мечта винаги да изпея тази роля. Уникална, това е уникална роля. И до сега, и дори на репетиции, как да ви кажа, просто пееш и си доставяш сам на себе си удоволствие. Когато си го правиш ти това на себе си, публиката се надявам да се радва. Ако ви караме сега да изпеете нещо, да изпълните нещо, не боли ли рано? Те ми казаха, ако танцувам, аз ще изпея, така че може да стане нещо като бартер. Не, аз смятам по-скоро обратното, ти да изпееш нещо, но ние да танцуваме. Айде да обърнем ролите малко, да. Това беше много интересно, между другото, да те видим. Май Мария може да танцува. Много хубаво. За съжаление, при нас, значи аз много репетиции репетирах, в смисъл няколко заглавия. И така стана, че от няколко дни съм в болнични. Да. Защо? Ами защото... Виждате, вируси, при нас инструмента ни е. Внимавайте, защото наистина грипа идва тази седмица. Просто премиерата ви е на 25-ти. Абсолютно вече. А откъде е фамилията ти? Ами тя, моята фамилия е много интересна. Смисъл от едно време. Дядо ми е бил много, по време на турско робство е бил такъв конфликт на личност. Турците са искали да потурчват, той казал не. Руснаците после са искали, той пак не. И са му викали Остреца, остър човек. Ага. И после като сложили на фамилиите по едно Ов, Ова, е станал Острецов. Ай, Катерина, ти как се чувстваш в България? Три години каза, че си тук. Добре. Да. Има ли неща, които ти правят впечатление, коренно различни от твоето родно място? Ти си от Беларус, Катерина, нали? От Беларус съм. Да. Точно за мен тук е по-спокойно. Така ли? Да. Колкото там. Ами аз не говоря сега за Беларус, защото не живея в Беларус вече 10 години и съм завършила в Петербург. О, и в сравнение с Петербург и Москва, в София е много по-спокойно за мен. Но Петербург е много красив град. Да, страхотен. Нали? Пускаме сега, ще видим твои снимки. Лични снимки може да коментираш, ако не се притесняваш, разбира се. Къде сте тук? Това е хубавата Елена в оперетата. Скоро имах премиера. Хубавата Елена на Офенбах. Това съм в Германия преди концерта. Това съм в майсторски клас на Райана Кобоеванска 2009 година. Може би това е последна снимка Елена. Си, да. Искам още веднага да ни кажете кога е премиерата. А премиерата е на 25 януари в Софийска национална опера от 19 часа. Каним всички зрители да се насладят на хубаво изкуство, хубаво музика. Наистина, така, на нещо наистина качествено. Да, пазете наистина. Се до тогава, действително вирусите атакуват. Да, ще ви стискаме и ние, палци. Ако можем, ще дойдем на премиерата с най-голямо удоволствие. Много ви благодарим.